колко си годинки ти? Две годинки. Знаеш ли някоя песечка или стихче? Пееш ли песечки? Коя знаеш? Знаеш ли някоя песечка? Не си спомнеш, май. Защото си малък, сигурно. Спомнеш ли си? Някоя песен? Коя песен? Самила моя мама? Я да чуя. Браво, детето! Само на 2 годинки знаеш цялата песен. Я да има нещо за теб. Запивай.